Здравейте! В това видео ще продължа и ще ви обясня как лесно и бързо може да добавите цени на личности на вашия обект апартамент за настаняване в платформата на FindBG. За целта, нека преминем на страницата. И така, вече успешно добавения от вас обект е видим на страницата на FindBG. Както виждате, неговото име, адрес, галерия, брой легла, информацията, която добавихме, плюс актуална карта, която показва къде се намира обекта. Отдясно е таблото, както зададахме основна цена, цена, която е актуална с отстъпката и съответно възможностите на клиента. Тоест, тъй като ние зададахме специфична цена, целият календар е заед в момента и гостите нямат възможността да избират и резервират директно на страницата. За да се случи всичко това, за да могат те лесно и най-удобно да резервират директно през страницата, се налага да направим следната стъпка. Влизаме в Екстранет, отиваме на апартаменти и тук имаме бутона на личност. Бутона на личност и излиза нашият добавен обект Find Demo. И ето го къде е календар. Съответно, кликайки на една от тези дати, излиза прозорец, в който можем да изберем дати. Да кажем, че от 1 до 31 10 месец нашият обект ще е активен, ще се продава на 190 лева. И готово. Вече информацията е активирана на нашия календар и можем да видим. Да, обаче на 19 до 21 ние знаем, че вече имаме продажба през друг канал, познат или каквото и да е, и просто деактивираме съответно обекта. По този начин вече страницата е деактивирана и гостите не могат да резервират за тези дати. Така лесно или бързо в целия период можем да направим възможността нашият обект да работи с различни цени с различните периоди. Да речем. Благодаря.